Майка ти да е Галиба, майка ти да е. Здравейте, бе, уважаеми, уважаеми зрители на моя канал. Ето ме, пред вас заставам с моя тъп брат. Кажи здрасти, ти си тъпе, бе. Кажи здрасти, бе, глупак. Няма казвам нищо. Тоя клип мой да е интересен, мой да не, ама няма как да не, защото отваряме награди от Food Champions, отваряме неща, отваряме икона, гарантирана икона. Тоя клип моя потроши ме стаята. Но ще видим да решим. Това ще ми зависи какво се падне. Пе да се падне някой лемур. Дано да не е лемур. Нали така? Ами вече абсолютно се тази ден. Взимаме награди. Аре, ти имаш повече късмет от тия работи. Тебе ти се пада цене и Мари, Мбапе, не знам кой. Мукиеле. Мукиеле, его е, веднага му се паднава. Чай да видим колко пари. Стой. Стой, първо гледаме. Мукиеле трябва да вкарам. Хората. Мукиеле трябва да вкарам. Е, аз кой ми е там? Е, ме ми е ония бразилец. Махи този звук, това не е професионално. Чакай. Не се научи. Като дойдеш, тук ще маха звука. 350 хиляди, бате му киеле. 350 хиляди, бе! Че потрошим стаята, майя, мамо. Е, то първия за супер смена. Чакай да ловим това колко струва. Абе, какво гледаш? Виж го. Виж го каква супер смена, бе. 150 хиляди е това, брат. Погледни го само статистика. Какъв е тоя лемур, бе, бате? Я да видим другите. Нищо. Добре. Признавам, добре. Много добър, Тони, направо ги ударихме, брат. Чакай малко. Направо ги ударихме. Направо ги ударихме, наистина ги ударихме. Ударихме ли? Искам малко реакция от теб, момче. Ти си заспали, да чувствам. Ти не става за ютубър, брат. Аз не ставам, защото съм на сериозен. Ти не става за ютубър. Никога не дай да снимаш. Дори с мен не иди да снимаш. Връзва ти. Не си заспали, бе. Нямам тръпка в тази игра, че мразя. Тук малко светлини, работи, нищо не е професионално, ама древи. За толкова пари, толкова как се вика. Ударете по един лайк, камбанка, всичко, цъкайте яко коментари. Цъкайте, нацъкайте ги всички коментари в този живот, които могат да бъдат нацъкани. Робърт. Полша. Кой? Робърт Левандовски. Робърт Левандовски. Бате, добре ли е? Добре е, нали? 9-1. Мой да е към 70-80 хиляди, според мои така изчисления. 58 500 ударихме, бе, братле! От нищото! Добре! Най-добрите сме ние. Сен трансферли си точно така, добре, харесва ми. Днеска бате, направо ги удраме още в началото и накрая ще отворим една икона и направо и да не се падне. Ще я кажа и да не се падне, а и сме удари, но няма как. Бот, сме... Браво момчето ми, браво е Мухаметчо. Браво на тебе, бе, ха-ха, тъпанар мръсе. Хайде! Подминаваме, бе. Деле, Али, махай го тоя тролей, бе, бате. Сопля. Не, бе, пиче от всека. Не е лоши играч. То в FIFA-та всеки е слаб. Един най-слабите играчи в 20-те, но са най-силни в FIFA. И те някакви 68 рейтинги. И сега ми се падне икона от 2 дни стара, аз трябва да съм нещастен, бате. Това беше бати футболиста на времето Инзаги. Е, бах ти смешта FIFA, бате, това изчакай. Това е Белгия, бе, момче. Тук ще се падне нещо. Еми, те какво, бе? Какво? Изкарахме някой лев, като 11-750, нищо не сме изкарали. Махай го по-бързо, тоя лемур. Махай го по-бързо. Давай, после аз ще ги продавам. Давай, не съжалявай. До сега сме добре са. Кво да ревеме? Еба ти наградите оцелихме, братле, за 500 хиляди награди. Стига, бе, човек. Мукиеле оцелихме. Стига, не мога поверам даже. Много добре. Нали? Завидеш ли? Не. Добре. Нали аз ще играл толкова? Къде ще играш ти, бе? Ако ми се това ще играе. Абе, тук играе болкат. Той е много слаб. Чакай да ви до края. То па се знае, мокат. Аз па не знам па кой къде. Е, това е Жоу Дявол, бац. Аз вече не знам, аз не помня как беше информата. Е, аз па ги знам, па като само покажи знамето, па аз па знам па кой е. 20 000 от Жоу Дявол. Бате, тая игра много раздава нещо днеска и това нещо ме съмнява, защото на крана има да ни даде най-добрата икона. Бате, чай да видим, и той е скъп сигурно. 10 000 ли? 12, бац. 12 000 марки от джобчето. Добре сме, момчето ми, бе! Ей! Цъкайте лайковете, абонираниите и всичко, защото иначе ще ви отрепам един по един. Че дойме и че ви изтрепам, ей! Като ми е наболе си. Бат, имам енергия да снимам много, ама и го това е всеки ден на работа, петък, събота, неделя. И как да се пуснем тук хората да не видят, че имам желание. Имам желание, обаче нямам възможност, нямам време. Що не ме направят един ютубър? Донейтете 50-100 хиляди лева, че почием една година, че снимам само. Е, баба, 100 000 лева ми трябва за година. Имам разходи.
кредити, борчове, иначе си продавам бъбрека и няма да е хубаво. Но тук сме доволни, няма да ми ревеш. Мокеле, бак, се сме ударили, десния бек, той е по-добър даже от това бразилица, сигурно е. А той ми струва 200 хиляди, аз се освобождавам фактически 200 хиляди вате за една SL S63 AMG, пълен пакет. Обаче, това е най-гравата и няма как да ги вземем, 200 хиляди. А? Идва интересното. Идва интересното, идва иконата, да чакате, Джо Гомес. Ще я направим, ще я направим. Чакай са, чай са. Малко да поговориме, да помечтаеме. Аз не мечтай, защото каквото искаш да се падне Роналдо, бат. Няма да се падне. Беше и любим футболист на времето. Като ходих 2000-та година, нека да се постригвам, много къса коса, майка ми ме заведе, иска да съм като него. Имаше една много тъпа прическа. Ето към това, само да. Да, но майка ми не искаше да чак толкова тъпа прическа да си направя, но ме постригва късо, бате, ревах. Аз не съм свикнал с дълго коса и бях го гледал. Заревах, бате, че съм с късичка косичка, но пък Роналдо си ми беше идол. Пред блока ритъм и аз правим фита на Роналдо, е така, с... Разбираш, тея... Да, бе, да. Това се води дъгали, какво се води? Бате, не мога ми взема топката сума ти хора. Направо си ми беше идол. После ми беше идол Хосе Луис Чилаверт вратара. Чакай, бе, чакай една секунда. Отварям, че ми се отваря поне. Пишете коментари, кой искате да се падне. Пишете коментари, преди да се падне. Не са в момента. Вече свърши. Свърши, бате. Леле, икона. Чакай, икона. Чакай, икона, чакай, гарантира. Чакай, чакай. Нема значение, икона е. Се радвам. Коди Влар, бате, това е другба. Обаче дали ще е хубава карта, която да си продам моята. Нема да е хубава карта. 89 кълате. Нищо не ми давахте. Аз си ползвам на него 93-ката, бате. Сега трябва да си продавам 93-ката другба и да играем с тази другба, защото иначе се набутам много по-малко, отколкото сме дали. Аз съм дал 240 хиляди, всичко друго ми е... То колко е? Чакай малко. Untradable награди. Всичко друго ми е untradable награди. Его, ти стой untradable, untradable. И какво като давах untradable награди, играта ме преба, братле. Ако ги бех купил тези играчи, нямаше ме преба. Но аз понеже съм имал 240 хиляди, другите са ми били untradable и... А ако беше дал 500 хиляди за това... 240 хиляди. Тя играта знае, че съм дал 240, играта е педераска. Не съм назад, не съм напред. Дал съм си обаче от склада играчите, които ми беха важни. Но по играта ми даде, в началото Мокеле ми даде, който ще го използваме веднага. Но как да си продаме само от друг ба, братле? Е, трябва да го дискарта. Е, продаваш го, нещо ще имаш... И добре, ама не със същата класа, бе, братле. Ти моля ли да сравняваш кони кокошка? Какво като е друг ба? Трабант и Мерцедес, моля се, бегат. И Миони е много по-добър 8-9-ката. С 100 милиона и ще си купиш Канте. А т.е. 9-2-ката е много по-добър от 8-9-ката. Ще си купиш Канте или Есиен? Път рискове, братле, ще е по-патрът от тебе 8-9-ката, бе. Мога да направим Есиен. Ще направим Есиен. Асен. Асен от Столипи Мул ще го направим, обеща, бе. И Саши има. Саши има след малко едно фено, ще правим. Май се ги тия гадки. Чакай, трябва да има шоу. Как да направим шоу? Аз не съм тук жена по прашки, бе. Как да направим шоу? Трябва да направим циркове, хората ме гледат. Не са ме забравили, бе. Ще пишем за заглавието, че удряме Роналдо феномена. Да има гледания. Не за друго, ще направим кликбейт. Няма начин. Какво да правим аз? Какво да правим? Его, хората, да искам да гледат, че ги изложим. Ого, купиме, его, ще купиме, ще направим нещо. Защото ело тук ще проеме, ще проеме. Показвай, показвай, че го проеме на тоя пичага, ще го проеме, ще ползваме му кието. Ще направо вкараме. Вкарваме направо в футбола. Оттам изкарваме 200 хиляди, от другбата изкарваме 1 300 хиляди. Ползваме другия другба, не имаме толкова дори в нападение. Като почваме нерви 8-9-ката другба, ще го продам. Но това е положението, приятели, ще направим един отбор качествен. Пари има. Кой ни се падна друг, бе? Нека добър беше нападател, нали? А, това дете е супер смената, перфектна. Перфектен, уникален, феноменален е! Феноменален, най-добрият нападател в историята. Откъде извадих тази енергия толкова да махаме, не знам, ама това е, ще почувам пет дева. Обамеянк, не го фърлей, не го дискарвай, да. Там си още си го има, за всеки случай да си го... То по-добър ли е Тони? Бате Тони. Е, жива. Тони е по-добър, викаш. Той бате Тони сигурно е по-добър и в другата и се пърна. Е, 3-3. Е, зарява е перфектен. По-техничен от него, перфектен. Добре, уникален. Колко пари да го продаваме, бро? Бате, другбата ще го продадем. Е, как да го правим другбата? Какво да го правим? Защо така бе, бе? Защо така бе преба играта? Точно това не искаш, точно това се пада. Точно това не исках, най-малко исках това. Това играта ме правим преба, бате. 1 020 000, аз съм го купил 10 99 000. 1 020 000. 1 020 000. Така. Да, ама дай 1 000 000 начало. Точно така се прави.
ще загубим 30 000 в другбата, ще ползваме другия другба. Не съм доволен, брат. Наистина не съм доволен. Сега правим СН и ако останат пари, какво ме гарантира? СН, на кой дам стото ще го ползваме? На Канте, Канте, ето вече. Канте, моята любов Канте, брат. Ти знаеш колко по-добър ще е СН. Мислиш? Асенчо. Остали би го? Асенчо беше добър футболист на времето, между другото. Как кара на Барса един гол, ама тогава подпреха Барса, брат, подпреха я Барса и продължиха напред. Кога беше това, две и... Къде знам кога беше, момчета? Цъкайте лайкове направо и коментари, щупекте го този клип, защото зери и вас го правя. За вас го правя. Аз мога да си снимам патката и да си я гледам. За вас го правя. Колко струва това? Чай, влезам. Чай. Е, това панал е, 163 000. Не, нищо не ми скараме, брат. Не ми скарам нищо от това, ама ми харесваше как играе, ама ето. Но кере, 350 000. Бате, ще ви изложим, че съм ударил Роналдо. Но вие не ми се сърдите, защото сме ударили играчи за 500 000 само двамата от Food Champions. Е, другата. Трябва да ги лъжеш хората, бате. Уважавам си ги, моята публика. Това ще го чуе със сигурност, няма го да го режем. Но трябва да ги лъжеш, бате, защото не те гледат, разбираш. Гледат други хора. Аз съм, бате, за тех душата си, да. Не мещат. Не, бе, не, че не мещат. Не цъкат към банката и Ютуба е мръсник, Ютуба е гадно говедо. Тебе канала ти вече е ужас. И ужас е, бате, ужас. Е, сега ще го споделим до всека, ударихме. Трябва да вземем ЦН. Mm-hmm. Е, това знаеш колко трудно е да намериш тая позиция. Намира се. А? Намира се. Намира се. Това е. Япне, момчета, япне. Кой спич, кой да беше? Обичам другба, но не обичам другба 89. Това беше от мен. Ще е по-патрав от мен. А в крайна сметка ни знаят 240 000. Далха ни Мокеле, далха ни супер резервата Бате Тони, далха ни Левандовски, далха ни, всичко ни далха. Значи, какво ще плачем, брат? Имаме 6 000, след малко правим СН. И СН, какво да го снимаме? То е ясно, че ще дойде да го направим. Няма смисъл. Мога на паковете, ако се падне нещо. Няма се падне нищо. Отца ти го казвам. Утре и други ден цъкаме Food Champions. Това е, приятели, пейте си играете. Бегайте да си играете и се абонирайте към този канал, защото... Кажи ти нещо, бе, покажи ли какво да кажа, не имам емоция в себе си за тази игра. Не става това, бате. Отабонирайте се от него, ама за мен се абонирайте. Айде, бейте си, играйте повече, не ме занимайте. Отивам на работа, аз съм там, денонощно. Искам да снимам тука, виж, повелели са ми косе, друже. Няма, бате, това е. От сутрин до вечер работа. Е, работата мръсна, айде.